17 септември. Край на седмицата правим обобщение. Говорим си за конкуренцията и особено за безсмислената конкуренция. Всъщност да, грешката е вярна. Без мисъл. Това е добра идея. Когато не мислим, смисъл, не си правим труда да помислим, това е определено проблем. Каквото и да вършим, както и да вършим без да мислим, това е проблем. Трите гуни идват като модел. Това бяха трите качества на хората, на живите същества, евентуално на природата. Ние сме в невежество. Когато не мислим, просто сме в невежество. Не мисля за това, не помислих, не внимавах, не разбрах, не запомних, не научих, не знам това. Нали? Хората казваха, незнанието не е оправдание. Нали? Най-вероятно има някакъв юридически произход всичко това. Като не познаваш закона, не означава, че не трябва да го спазваш. И също това, че не знаеш закона, не означава, че не дължиш спазването, съответно някакъв вид санкции. Има дори и да не знаеш за тази част от закона. Естествено, има различни правила, има различни регулации. Днес сме накара да се замисля един човек, който е така общественик от друга държава, каза нещо, по което да мисля, а именно, че състрадателното общество било изградено или се опирало на справедливост, а не на състрадателност. И се замислих какво има предвид. Може би имам предвид, че когато няма справедливост, да, всъщност състрадателността се превръща в несправедливост, да не речем системна несправедливост. И съответно хората забравят за справедливостта. Просто един вид несправедливост бива заменена от друг вид несправедливост. Защо става това? Заради невежеството на хората и, разбира се, заради конкуренцията. Значи, което не е в тама гуна, е в раджа гуна. И съответно, което не е в преведено на български, което не е в невежество, е в страст. Сама по себе си раджа гуна е проблем. В този смисъл, всяка надпревара е проблем. Надпревара, конкуренция, това е по 9, Марсе. Деветката е свързана с страстите и съответно с различни проблеми около страстите. Мислете си за млади мъже, момчета и всякакви дейности, свързани с спорт, например. Тоест, доста проблеми идват по деветка и е хубаво да го имаме преди. Да, деветката несъмнено ни е нужна. Енергичност, смелост, нужни са ни. Ние най-вероятно няма да можем дори да се вдигнем от легото, ако няма деветката ни. Деветката е изправената. Може би човека нямаше да се изправи. Ако приемем идеята за еволюцията, спомнете си картинката на маймуната, която се изправя повече и повече и така, различни видове, да, същества, които примати най-общо са човеци, все по изправени и в този смисъл да се стремиш към някакъв прогрес, да се стремиш към подобрение. Това също е символ и на деветката. Деветката е свързана и с умението да правиш разграничения. В този смисъл това е и баланс. И е много важно деветките да бъдат образовани. Затова военното училище е по-добре просто от армията. Нали? Военната тренировка е добре, но военното обучение е още по-добре. И съответно да има образовани хора, етика, изключително важно сред тези, които са представители на силата. Армиите, разбира се, военните са под деветка също, както и силите на реда, особено тези, които са блюстителите и налагат реда. Естествено, когато говорим за държавни организации или въобще за големи групи организирани от хора, винаги означава и Сатурн, т.е. имате и осмица, не е само деветката. Но най-общо, там където има девет, имаме големи проблеми. Разбира се, всякакъв вид оръжия. Оръжията са по 9, особено нападане и нападателни средства. Сетих се за един човек или така израз, свързан с един човек, който бива използван от така разни хора с добра цел, но те казват най-общо нещо от рода на стрелата винаги ще изпреварва щита. Оръжията за нападение, острията винаги ще изпреварват средствата за защита. Тоест, винаги повече старания влагат
производителите или нациите в производство на оръжия. Оръжия за нападение, не толкова оръжия за отбрана, ако може да кажем, че средствата за отбрана са оръжия, но има нещо елементарно в това, което е разбираемо от всички, има ян, има ин. Нали, ако си с меч и щит или копия и щит, меча е деветка, както и стрелата и копията. Нали, те са деветка. Щита е повече осмица. И едното е едно, другото е две. Едното е ян, другото е ин. Острото естествено е ян, другото е ин. Тъпото, облото, защитното, бронята. Броните естествено ще вървят с закъснение. Хубаво е да инвестираш в добра броня и все пак атаката ти е шанс. Нали, а не дали ще издържиш на чуждата атака. Нали, хората инвестират в собствената си атака. Естествено, има различни аспекти на това, но отново ян и ин. Нормално е ян да изпреварва. Такава му е природата. Нали? Ако инът изпреварва, значи е ян ин. Разбрахте ни, както има такива воинствени жени, воинствени менеджерки, например, или водачи на каквото е там, листи, това са очевидно деветки. Те са повече деветки, отколкото жени. Т.е. смисъл двойки или шестици. И трябва да го имаме предвид. С някои от вас говорихме повече или пък повече изследвахте вие в групите за работа конкуренцията между жени и мъже. Много е интересна тази идея за конкуренция между жени и мъже. Тя, за съжаление, е свързана с фалшиво его, фалшивата представа за това, кои сме, фалшива е представата ми за това, кой съм аз, т.е. това, което мисля е илюзия за себе си, това, което мисля за партньора, брачния партньор, също е илюзия, това, което мисля за родителите си е илюзия, това, което мисля за децата си е илюзия. Т.е. смисъл, коя над превара е смислена изобщо тогава и един от отговорите е ми тази, която е свързана с истината за нас. Тоест, дай да намерим истината. Ама нямам преди да занимаваме с разследвания, дали, т.е. някакъв вид следователска дейност или евентуално да частен детектив да си наема. Не става въпрос за това, за да докажа, че другия не е прав. Аз съм. По-скоро става въпрос, или другия се издънил. Става въпрос за изследване, по-добре да изследваме, по-добре да мислим, по-добре да търсим истинската си природа. Къде се търси истинската природа или къде я откриваме, айде да кажем. Къде не я търсим, но е там, в свещените писания, в свещените диалози, в панишадите, в веите, в Багавадгита. Напоследък я търсим в куаните, цели две седмици я търсим в куаните, каншния зен куан. История с много странна идея, история, която разбива представите ти за света, история, която разбива представите ти за стабилност, за нормалност. Практически това са гуру истории. Гуру означаваше онова, което разрушава установената форма и има различни форми, както е формата на тялото. И, примерно, сграда, постройка, ограда. И разбираме как може да бъде градено нещо подобно, евентуално как може да бъде разрушено. Горе-долу. Най-общо. Естествено, по-простичките неща са по-лесни. Но нещото, което не разбиваме, разбираме, всъщност какво представляват менталните стени, менталните огради, менталните постройки. И съответно и това, което правят тези истории, клан историите, така, и диалозите, разбира се, но те разбиват, те разрушават. Какво разрушават? Разрушават устойчивите конструкции, разбира се, устарелите конструкции, тези, които са вредни, тези, които са иллюзорни. И така. Човек може да каже, какво му е хубавото на разрушението? Питайте някой, как се нарича на български, строителен разработчик, на английския developer, развиване на имоти, развиване на сгради и развиване на строителни каквото е там, агрегати. Но какво му е хубавото? Ами просто старото най-често взема място или използва неефективно някакво място, новото дава по-добри възможности и естествено много е сложно да кажеш кое е по-доброто, но всички виждаме как се развиват градовете. Градовете се развиват на принципа на махане на старото, изчистване на старото,
Така, човек трябва да се раздели с определена сентименталност и евентуално ето идва новото, новото, което е по-добро. Сега, съмнително е, че всички нови квартали са добри и са по-добри тези сгради за инвестиция, но пък можем да разберем какъв е смисъл от освобождаването от старото. И така, естествено става въпрос за разумност. Там, където има разруха, особено такава преднамерена разруха, отново имате работа с още един принцип. Това е Шива принципа. Шива принципа, разбира се, е свързан с Гуру принципа. Така, особени са нещата. Трябва да внимаваме и най-добре да има образовани хора наблизо. Та така, Гуру историите, ставаше въпрос за коланите, фалшивата идея, кои сме, фалшивата идея, какво имаме да правим в този свят. Тези идеи за това кой съм аз, кои са останалите, кои са смислените дейности в живота. Всъщност, тези стари построения, умопостроения, може да ги наречем, те имат да бъдат разрушени. Това са илюзиите. Ако ще се състезаваме в нещо, ако ще е смислено, нека да бъде в това. Да разбираме истинската си природа и да разбираме, разбира се, истинската си дейност. Има нещо, което се нарича дарма. Дарма, говорили сме за това, дармата, например, задължението ти на син, на дъщеря, задължението ти на съпруг, на съпруга и съответно дармите имат да бъдат отново истинните дарми. Много е важно да се държим по правилен начин. Нали? Например, един съпруг може да смята, че неговата задача е да се забавлява. Или един съпруг може да реши, че неговата задача е да се държи като... как се нарича това? Сено не е съпруг. Нали? Той отново си поддържа ергенски живот, просто си има постоянен някаква форма на служител в къщата, нали, бившото му гаче. Той през останалото време, нали, вече му е съпруга, някаква форма на управител на бизнеса, да? А той през това време, нали, ще си експериментира с разни други мадами. Това, нали, е разбираем пример, може да не е съвършен или много добър като илюстрация, но да, ето това е страшна грешка. Изобщо неморалния манталитет, манталитета на, как се казва, самообслужването, аз ще си служа на себе си, служете ми и вие на мен, това е голяма грешка. И разбира се, има много примери за това, има така, обществено течение в тази полза. Нали, ние да служим самите на себе си и останалите по възможност да наливат в нашия егоизъм. Този егоизъм е, разбира се, медийно нарцистичен последните 5-10 години и така. Основно се занимаваме всички с социални медии, съответно с суета. Ако може другите да наливат в нашата суета, е супер. Такова ни е времето. Но ето ви грешки. Това са пак грешки. Не е това идеята. В Азия има такива шейхове, които казват, задачата на съпругата не е да се харесва на чуждите мъже. Задачата на съпругата е да се харесва на собствения си съпруг. И ако ще се правиш, на български, гласиш, гримираш, обличаш красиво или ефектно. Значи, ако ще се занимаваш с такива неща, това е по шестица, естествено, привличайки вниманието, това вече и деветка, т.е. активно ставаш, това имаш да го правиш спрямо собствения си мъж, а не спрямо колегите на работа, нали? Или, примерно, хората, които ще те видят на улицата. В никакъв случай не трябва да си активна в това. И съответно, да, има хора, които дават съвети. Ориенталския модел бива силно атакуван последните 20-30 години, може би и повече, или 100 години и повече. Нормално, нали, ние не сме талибани. От друга страна, не е лошо да разбираме принципа, защото вниманието на мъжа и на жената, вниманието на двойката има да бъде консервирано. Между другото, вниманието на децата и родителите също има да бъде консервирано. Защо в момента никак не ни върви възпитанието? Защо не ни върви никак образованието? Защото ние не можем да задържим топката на това игрище. Много е сложно. Тоест, не можем да останем на пясъчника. Не можем да си задържим енергията. Двойката си има енергия, групата си има енергия.
класа си има енергия и когато тая енергия постоянно изтича, не може да я ползваме. Семейната енергия не трябва да изтича. Енергията на класа не трябва да изтича. И всъщност задачата по консервиране на енергията е много, много сериозна задача. За съжаление, повечето ни дейности са свързани с пилеене на енергията. Да, има, може би, полза от конкуренцията, ама ако всъщност ще разхитя семейната енергия, това е много грешно. Защото какво ще направиш? Ще си погаля егото, но ще си отслабя и дори ще си разруша семейството. И затова по-добре да не се занимавам с това. По същия начин мъжа има да защитава собствената си жена, а той има да ухажва нея, а не да защитава чужди жени и да ухажва чужди жени. Учим ли се на това лесно? Повечето от нас се учат на принципа на опит и грешка. Като грешките, разбира се, грешките са стотици пъти повече от верните ходове. И за това, между другото, е жизнено важно да има гуру. Жизнено важно е да има някой, който да разбие кривите идеи на мъжете, на жените особено. В смисъл и на мъжете, и на жените. Айде да кажем на индивида. Не е въпроса в типологията, но нали, гуру ще каже на една жена кое е грешното в нейния менталитет. Гуру ще каже на един мъж кое е грешното в неговия менталитет. Няма да казва, нали, жените са такива или мъжете са такива. Тоест принципът е индивидуален. Това между другото означава и гуру. Гуру означава, гуру е наясно какви са личните ти проблеми. И съответно истинския гуру не обяснява колко си прав ти и колко са грешни другите. Точно обратното. Разказвате играта на личния егоизъм. Той не работи в интерес на фалшивия ти аз. Ние харесваме хората, които наливат в фалшивия ни аз. Гуру е този, който налива в истинския ни аз. И съответно прави така, че да умре от жажда и от глад фалшивия ни аз. Връщаме се на конкуренцията. Има конкуренция в семейство, има конкуренция между така, участниците, как се нарича нещо? Родовата традиция. Иска да кажа, че в родата има конкуренция, но всички неща свързани с придобивките, всички неща свързани с притежания, вещи, с обекти, те са всъщност обречени на голям неуспех. И съответно, какво прави човек? Човекът най-често жертва вътрешното за външното. Коя конкуренция има смисъл? Конкуренция, която вътрешното расте. Значи, ако имаш нещо да акумулираш, то е вътрешното. И то вътрешното позитивно, а не външното позитивно, и което някой представя за позитивно. Ако има нещо добро, наистина, това са добродетелите. Ако ще се състезаваме в добродетелност, да, това е чудесно. Но отново, каква е идеята? Да ми излезе име, нали? Да съм популярен с това колко съм добродетелен. Това е голяма грешка. Нали? Всъщност въпросът е, че моята добродетелност, както и умелостта ми, трябва да е инструментална. И разбира се, трябва да видим инструментална на какво. Тоест, да оптимизираме полезността си. Когато се стремиш да бъдеш по-полезен, когато се стремиш да бъдеш по-градивен, супер, да. Но всъщност истинската надпревара трябва да е вътре в нас. Иначе най-често какво правим? Ние играем игри с нулев резултат. Игрите с нулев резултат означава, за да спечеля аз, ти трябва да загубиш. И има една много интересна концепция, която си записах, защото ми обягва и защото е сложна, но ще ви я кажа и вие я помислете. Всъщност, ако сееш над превара, ти ще жънеш над превара, не? Не е ли любопитно? Ако сееш над превара, жънеш над превара. Значи, ако моята победа всъщност означава загуби за другите, рано или късно аз ще пожъна това, което съм посял. Тоест, рано или късно, мен ще ме победят. Това е принципа. И става много смешно, защото всъщност за да не ме победят рано или късно, какво? Аз не трябва да съм побеждавал. Това е много странно. Много е странно.
Значи всъщност голямата победа е да не побеждаваш. Някои казват да. Вие какво ще решите? Друга тема. Добре. И така. Истинско знание, стремеж към истинско знание, стремеж към истинско служене. Служене да си помагаме, да правим света си по-добър, разбира се, света на околните. Това е супер. Мислете за тези неща, наистина. Мислих си конкуренция между жени. Това е много любопитно. Конкуренция между дъщерите. Окей, но друго, конкуренция между работа с предлозите. Сега нямаме време. Има много интересна логика във всичко това и много интересни неща излизат. Но да, все пак трябва да се съберем във времето. Конкуренция за жени, конкуренция пред жени. Окей, разбирате. И така трябва да мислим за числата си. Трябва да сме наясно. Например, ако си петица, естествено, че конкуренцията ще е свързана с, например, хора на словото или хора на търговията. Или журналисти, адвокати могат да искат да се надпреварват с теб, примерно. Или пък ти искаш да се надпреварваш с такъв тип хора. Преводачи, например, ти си преводач, искаш да се надпреварваш с другите преводачи. Другият въпрос е какво означава да се надпреварваш. Искаш да кажат хората, че ти си по-добрият преводач, искаш да имаш по-висока заплата, по-висок хонорар или какво? Искаш да получаваш повече работа? Хората имаме различни мотиви. Много, много интересни неща, но наистина все пак личната работа е важна. Моля, работете по себе си, по личната си работа. Припомням ви диаграмата, трите кръга. В центъра на диаграмата, концентрични кръгове, е идентичността. Тоест, кой съм? Кой съм? В периферията е какво имам. Нашата конкуренция, надпревари, битки, състезания най-често за това, което имаме. И говорили сме и преди, това е голяма грешка, естествено масата бива управлявана от по-хитрите. Имах един преподавател, който казваше, обществото, всъщност това са овцете и менеджерите и успешните хора или началниците, може би някои политици или там власти имащи, те са овчарите. Значи има раджагуна, хората с раджагуна или в раджагуна те се стремят да управляват стадото. Стадото спи, стадото е инертно, стадото не мисли и съответно хората с различни така опитности, търговци, началници, администратори, бюрократи, те се стремят естествено да управляват стадото. И естествено във всяка организация, във всяка администрация, във всяка група, кастова или някакъв вид прослойка или обществен слой, пак има хора, които са по-активни от другите. Обикновено това са менеджерите. Кое е подходящото? Сатва се нарича. Благост. Отвъд конкуренцията. Не защото не мога да се конкурирам, не защото съм мразелив и разплёкан. Нали? Мога да се конкурирам, но избирам мирния път. Някой нарича това пътя на мирния воин. Мога да се бия, мога да побеждавам, но няма да се бия, защото има мирен път. Ето кой е мирния път. Има хора, които са толкова умиротворени, че вятъра спира или бурята спира, когато отидат някъде. Както и скандалите, или разправиите, или гадното поведение. Но за това ще говорим, може би, друг път, или пък никога няма да говорим повече. Числата тази седмица са свързани пак с различните видове конкуренция. Моля, елиминирайте ненужната конкуренция, вредната, неетичната конкуренция, повърхностната, тази, която ви пиле живота, естествено деструктивна, грабеща, измамна, увреждаща, нали, насилство на тези неща, мисля, че даже не трябва да ги коментираме. Не е без значение, но все пак мислете по по-сериозните измерения, по-дълбоките измерения на това, което имаме да правим. И, естествено, вашето подобрение, ако вие подобрите живота си, тът неща другите ще се повлияят. Нали така, откъде накъде еди кой си направи живота по-добър? Защо пък, примерно, еди кой си няма да се притеснява, или няма да е психо, или няма да има паникатаки, нали пък аз ще има. Защо ще изглежда добре, примерно? Защо ще прави неща, които не са за възрастта му, или ще се ползва с някакви облаги, които не са за тази възраст? Защо? Искам и аз. И всъщност хората могат малко така да бъдат стимулирани. Една-две капки раджагуна, да, хората могат да подобрят живота си и този не останете. Малко като надпреварата в веганизма и вегетарианство.
Нали, тъпо е, но все пак има полза. 2-9-2-7 беше понеделника, 3-1-9 вторника, 4-2-5 уха, сила за успех. Срядата 5-2 тройки, Куан, Зен. Четвъртъка 6-4-6 беше, петъка 7-5-8, съботата и 8-6-1-4, това е днес, неделята. Моля, наваксайте си, разпишете си вашата си конкуренция и ако сте изпуснали материали, чуйте ги на канала ни. В YouTube са понеделника и неделята, а във Facebook са и 7 дни.